Здравейте в следващия епизод на кариерата ми с ЦСКА. След като победихме Бате Бързо в първия матч с 6 на 4 като домакини, след доста лошо второ по време за нас, тъй като поведахме 6 на 1, но матч свърши 6 на 4, сега излизаме срещу Лудогорец за Суперкупата на България, като състава е същия, който използвахме срещу Бате Борисов. Надявам се, че този път ще са по-концентрирани, тъй като играха доста добре в началото на матча срещу Батето. Поведахме 6 на 1. И сега накрая ще трябва да треперим, така да се каже, срещу Батето на реванша, тъй като на тях им трябват само 2 гола. А както видяхме, през второто по време на първия матч те могат да вкарат и голове. Сега и Коко тръгва от Лудогорец, подава към Жоржиньо, неговият удар е доста неточен. Миналия сезон Лудогорец се представи доста зле, неочаквано. Бяхме на 9 точки за тях, а станахме шампиони с 8, може би 8 точки, ако не се лъжа, преди напред Лудогорец, които падаха и правиха доста равни почти срещу всеки съперник. Бяхме да ги бием и на финала за купата. Дано това представяне срещу Лудогорец продължи това наше добро представяне. Сега Митко Митков. Удар му е доста неточен, щеше да излезе в тъч, но Торицов го догони и центрира, но Григоре успява да избие топката. Баренски връща в наше владение Малинов. Баренски и Недялков избива топката. Молумбо, Каули, Фостър и Недялков сега разменят пасове. Каули към Свирчок. Каули изпуснат, какво лошо простреляне на нашата защита. Излиза сам, що вратаря не се намесва добре. И резултатът е открит 1-0 за Лудогорец. Вадо Стоянов можеше да се намеси по-добре, да излезне. Той тръгна да излезе, а се върна и... Това е една от причините за гола. Все пак защитата е доста по-видна, че остави Каули сам срещу него. Тук и шпагата не помогна. И резултатът е открит. 1-0 за Лудогорец. За наше нещастие, лошото второ по време срещу Бате Борисов се затвърждава и с лош старт на матча за Суперкупата срещу Лудогорец. И все пак не може всеки матч да стартира по-добър за нас начин и с гол за ЦСКА, както повечето ни матчове до 4-5 минута вкарваме гол. Този път Лудогорец ни вкара и продължава да атакува всъщност. Виждате, че му подава към Недялков. Той извежда Каули. Сам защото вратаря отново Каули. 2-0. Този матч заприлича на доста лошо нещо да се задава за нашия отбор. Каули беше изпуснат отново. Торицов явно не се намесва много добре като десен защитник. Антов също не му помага. И резултатът е 2-0. Торицов тук към Малинов. О, отново Каули тръгва на контратака. Дано да няма трети гол. Каули минава през цялата ни защита. Този път Стоянов успя да хване топката. Всъщност да избие в корнер. Пак добре, че изби този път. Да няма трети гол. Да имаме някакъв шанс. Каули центрира. Камбуров успя да изчисти топката. Обаче тя попада в Жоржиньо и Лудогорец. Те атакуват отново. Жоржиньо, Антов тук избива обаче Свирчок към Каули, който бие този път неточно за една щастие. И резултатът остава 2-0. Вадо Стоянов подава на Антов. И стартираме още една атака, да не успеем да намалим резултата, за да имаме шанс все пак да изравним и да победим. Мартин Минчев тук премина през някои играчи. Подава към Малинов. Малко неточен дойде паса, но пък той дава на Чатов. Той е към Митко Митков. Митко във вратаря. Втори удар на Митко. И резултатът остава 2-0. Митко кара много хубав гол срещу Бате Борисов. От доста по-трудна ситуация, но тук не успя. Сега Мартин Камбуров тръгва. Рафаел Фостър с добра намеса. А всъщност не е толкова добра. Има фаул за ЦСКА. И да видим да няма и картон тук. А, да. Червен картон за Лудогорец. Това вече дава някакви шансове. Малинов центрира и този удар на Камбуров не е гол. Той вкара 3 гола на Бате Борисов с глава, но срещу Лудогорец тук не успява да вкара. Не.
не сме доволни въобще от играта. Им го казваме, че очакваме много по-добро представяне от отбора. 16 на 7 удара, 18 на 5 в очертанията на вратата за нашия отбор. В края на първото по време изгониха и човек на Лудогорец, а резултата продължава да е 2 на 0 за тях, а те удрят и греда в 53-та минута с човек по-малко. Лудогорец продължава да играе по-добре. Какво става с нашите играчи? След като поведаха 6 на 1 на Бате Борисов, допуснаха да бъде намален резултата до 6 на 4, а тука Лудогорец ги води 2 на 0, а вече човек по-малко не успяваме да върнем. Вече с човек по-малко Лудогорец и ние не успяваме да върнем поне един гол. Сменяме крилата с Мартин Смолевски, Асен Дончев, а и Тонислав Ерданов на място на Барнски, който Барнски се представя не толкова добре в този матч. Дяков тук към Каули. Торицов успява да вземе топката. 65-та минута. Има време, има шанс все още да излезем по-достойно от този матч. Андрей Руданов подава на Симеон Чатов, който тръгва. Подава към Асен Дончев. Центрира Смоленски. Не успява да вкара. Удар му минава до градата. Пускаме ги вече да играят пълна атака. Тука Бодуров не успява да вкара от този корнер. Ще трябва да направим малко промени в тактиката, още по-атакуващо да излезем. То няма вече какво да се губи. Тонислав Йоданов си го слагаме на титулярната атакуваща позиция до Камбуров. Ще играем вече с двама централни нападатели. И Бодуров ще го сложим в центъра, за да може да засилим центъра и атаката. Ще останем с трима в защита, така или иначе. При 2 на 0 няма какво толкова да се губи вече. Лудогорецът с човек по-малко от края на първото по време би трябвало да не ни затрудняват в атаките. Вече ще пуснем пасовете да не са в свободните пространства, тъй като Лудогорецът ще ги затваря и няма да има такива. А вратаря няма да отказах се да променям инструкциите. Не, ще ги промена в крайна сметка. И повече не може да изместим напред защитната линия. И да се надяваме, че в оставащите 10 минути с тази още по-атакуваща схема ще успеем да вкараме гол. Малинов центрира тука. От корнера нищо интересно. Все пак Торицов задържа топката към Антов. И Каули отнема топката с Фричок. Тръгва станащото вратаря в 83-та минута. Владо Стоянов тук се намесва добре, но топката излиза в корнер, което означава, че Лудогорец спечели още поне минута-две. Ценно време. Тук за малко да вкарат и от корнера. Ако топката беше достигнала до играча на Лудогорец, който беше на втората града. Малинов центрира от този фаул. Сричок изчисти топката. Каули чисти още по-напред. Ето виждате, че Лудогорец нямат хора напред и пречи сме с само трима защита, обаче не можем да организираме кой знае колко добра атака. Връщаме на вратаря в 90-та минута. Защо въобще се връщаме на вратаря? Чатов тук, доста неадресирано предаване и Коко го хвана. Стигнат от него Григоре тук, чисти топката, обаче Смоленски стига до нея. Един от последните шансове, Молумбо от нея топката, Антов добра намеса тук. Изпреваря нападателя на Новогорец и Смоленски тръгва. И си си извършва фаул срещу Смолински, който в наказанието пред това е дуспа за ЦСКА в 91-та минута. Мартин Камбуров има шанс да намали резултата, може би късно за обрат, но поне 2 на 1 да стане Камбуров. И към пропуск за Камбуров, топката се удари в двете гради. Какво нещастие, каква липса на късмет. Симеон Чатов тук подава към Дончев, но той няма да стигне към топката и Коко взе. Каули отново 2 гола за този човек в началото на матча и 2 на 0. Все още да е. Тук не се справя добре Бодуров срещу него и Коко връща към Каули, който вкарва за 3 на 0. Какъв удар на Каули. С човек по-малко Лудогорец ни вкара и трети гол. Рискът да не се оказа оправдан тук да излезем в атака, то нямаше какво друго да направим и резултат е 3 на 0 за Лудогорец в 92-та минута вече. Владо Стоянов въобще не мръдна след този силен удар на К.
Каули поне може да си стои до градата. И при 13360 зрители, само 2000 от които на Лудогорец. Лудогорец спечели мача. Ето и реванш срещу Бате Борисов на място на Митко. Митко впуска Масен Дончев, тъй като Митко не се представи добре срещу Лудогорец. И да видим дали ще успеем да отстраним Бате Борисов в следващия кръг. Мисля, че ще играем срещу Молде от Норвегия, ако успеем да победим Бате Борисов. Обаче Батето започват първата си атака не е много добре за наше щастие. Антов сега подава към Бадуров. Той към Смолински. Смолински много добре премина през играч. Напредва под ясното крило. Ще успее да центрира. Центрира към Дончев. Андрей Руданов карва за 1-0. Андрей Руданов с гол в първата минута. Ето така искам да ни стартират мачовете, както повечето от мачовете стартираха. А не както срещу Лудогорец с гол за противника. Още в първата минута Андрей Руданов отволе, какъв удар до градата, не спасяемо за вратаря на Бате Борисов. Това вече може би означава, че има шанс да се класираме, тъй като победихме 6-4 в първия матч. И тук 2-0 в 12-та минута. Автогол след този корнер. Доста нелеп автогол. Тук късмета ни се усмихва и съдбата е на наша страна, за разлика от матч срещу Лудогорец, където от дуспата на Камбуров се удари в градата, мина зад вратаря, удари се в другата града и ще излезе фаут преди вратаря да си я догони, да я хване. Асен Дончев тук тръгва, ще направи ли резултата 3-0, доста слаб удари в ръцете на вратаря, който сега дава топката към Кравченко и Бате Борисов ще се опита да направят още една атака. И Романчук удара обаче му е встрани от вратата. Общ резултат 8-4, 2-0 в този матч. Би трябвало да сме напред. Но да видим, Батето предишния матч много лошо ни изненадаха накрая. От 6-1, 6-4 направиха. Та знае ли се какво ще стане до края на матча? Симеон Чатов тук центрира Смоленски. И аут, удара му е над вратата. Може би облиза и леко градата, но резултата остава 2-0. Сега Симеон Чатов към Баренски след този корнер. И към Буров. Отправя удар над градата. По времето завърша 2-0, 14-2 удара. За нас. Успяваме да се представим добре. Доволни сме от играчите и го заявяваме като 8-0 с ударите в чертанията на вратата. Доста добро първо по време, да носи задържим играта. Тук обаче Кучеров вкарва за 2-1 отново в този гол, където Владо Стоянов допусна гол, първия гол на Батето в миналия матч. Сега отново допуска гол по земя от далечно разстояние. Доста лошо представяне за Владо Стоянов в тези ситуации. Не че удара този път не беше до градата и силен, но все пак по земя можеше да се опита да реагира по-добре. Резултатът е намален. И Батето отново атакуват. Тук обаче Андрей Руданов отнема топката. Но и той губи веднага на своя ред. Романчук ще успее ли да центрира към лях. Обаче нашата защита се справи този път. Лях вкара 3 гола миналия матч. Дали и сега ще успее да вкара. Асен Дончев тук пресича това подаване към Батето, към играч на Бате Борисов, но те отново си върнаха контрола на топката и започва второто по време много по-добре, отколкото от първото. Кучеров отново тръгва, удара му встрани от вратата. Резултата остава 2-1 за нас. Като Батето започнаха с доста атаки. Това второ по време, ето отново атакуват. Тук има лек проблем с картината, за което се извинявам на всичките. Кравченко отдава към Романчук. И тук добро спасяване на Владо Стоянов. Тук Владо Стоянов се намеси много добре.
Сам също него беше Ляха, който отправи този удар. И тук удара на играч на Бате Борисов е над градата, макар че не трябва така да ги оставим от корнера, да оставят сами и да играят с топката. Батето отново атакува 61-а минута. Резултатът е 2 на 2. А, добре, че има засада. Я да видим, имаш ли наистина засада. Да, да, има. Този гол е отменен, иначе вече нещата придобиваха съвсем друго значение. Явно отново не сте представили много добре. Смолински не е във форма, ще го сменим с Митко Митков да поиграе този път на дясното крило. Корнер за Бате Борисов и Немирко вкарва за 2 на 2, този който си вкара автогола. Сега си поправя грешката и резултата е 2 на 2. Немирко не стоя мирен в този матч, вкара и в двете врати. Но мисля, че няма време този път да ни вкарат повече голове, няма да го допуснем, ще направим смени да забавим малко играта. Ахмедов на мястото на Мартин Камбуров. След този тъч има 4 минути продължение дал съдята, но смятаме да направим още една смяна. Първа възможност, когато се спре играта, Дончев тук му отнема топката, вместо да я подаде някъде, той се опита да подминава играч и не успява. Поне си върна топката и да се прибори за нея, което е похвално. Обаче топката отново е в Бате Борисов и те ще пробва да атакуват. Лях подава към Громико. Громко удара му изстрани от вратата. Тук можеше да стане доста опасно за ЦСКА. И правим още една смяна, Емил Ценов на мястото на Иван Бауренски. Матч свърша 2 на 2. Измик в следващия кръг, в третия предварителен кръг. Ще играем срещу Молде от Норвегия. Тук няма... Ще кажем, че не сме доволни от играчите, защото поведахме 2 на 0. 2 на 2 свърши матча. Благодаря за вниманието и до следващия път, където ще играем с Молдавия.